Здравейте хора, аз съм Crazy Camper. Днес ще снимам на 8 бал по. И ако се чувам ако не се чувам чак толкова силно, нали, не силно, ако се чувам доста леко и се лелявам, но е 12 часа, 12:01 вечерта и не мога просто да крещя или тук да викам, не мога просто. Аз ще спъти святъл с мой да ме размаже. Аз не играя чак толкова добре хора и не да вкарам това. Много ми лаги, много! Стига си лаги, лове. Стига бе. Следващия клип може да снимам с Джамбо Бейки. Посетите му канала Рамбо Джамбо. Нали, и да. И как фръкна там е. И да, хора, това ми е първият клип на 8 бал по. Или на всичко, което ще снимам и на онлайн игри. Следващия след 8 бал по или следващия клип, или когато и да е от други ден утре, може да снимам и на 8, на какво говоря аз? На Тривиадор да снимам с Джамбо Бейки, ще играем двамата срещу робот и после като бием робота ще играем той срещу мен, нали така, обаче ще, нали както по-подробно ще стартирам робот и когато му презем, нали, замъка и ще играем, нали, ще сме той срещу мен и да. Не мога да снимам повече от 10 минути, не съм регистриран и ако клипа ви хареса, се абонирайте и дайте палец нагоре. Да хора, ако ме чувате тихо, казах 12 часа през нощта е. Стига. Дано да го бият, от доста време не съм играл. Сигурно има 2-3 месеца. Не, няма да има 2-3 месеца. Поне има 1 месец, от когато не съм играл. Добре, това сега дали ще влезе. Искам и да си я наместя, ама влезе ли? И как го е? Аз наместя по-точно на него, не на себе си. Да, не успе. Ще успее, бе. Не успя. Yes. Намести, бе. Зелена спри. Много лаги. Сигурен съм, че епизодът ще се казва много лагове. Като на Джамбо Бейки и на мен ми лаги, когато снимам. Но когато не снимам, и не ми лаги. Ако го спря, например, с цяла на пауза, няма да ми лаги изобщо. Но сега ми лаги. Като стане 8 минути, ако стане клипа, нали, то само една игра ще правя, защото не съм регистриран. Не мога и да се сваля, как беше, кеймак или какво беше там, за да снимам повече от 10 минути. Мисля, че всички го знаят. Всички го знаят, да. Като се го сваля, сигурно повече ще ми лайк. Компа ми не е стабилен, иначе ако беше стабилен, щях да снимам на много игри изтеглен, но не ми е стабилен, нямам нито една изтеглена игра. И да, ако не ми вярвате, ето 12 часа и 5 е вече. Да, посетите на Джамбо Бейки профила и ако хареса клипа, дайте палец нагоре и се абонирайте. За кой път вече го казвам и накрая сигурно ще го кажа. Ама знам, само черната ли бе?
И много ме стрелнах. Можех да я вкарам. Ще и да влезе, ама не влезе. И да, то сега му е свободно навсякъде. Само не трябва да вкарва черната. Може даже да ме би тоя. Аз ще снимам на онлайн игри и от Facebook онлайн игри. Утре ще играем за Jumbo. Той е 20 ниво или 21 някъде беше. Абе 20 и нещо беше. Аз съм 10-то. Аз не играя колкото него, той всеки ден не спира. И не спира, обаче играе повече от мене, нали? И да, мисля 6 минути епизод, много лайк, много. Какво направих? Ще спра на пауза, докато, нали, не дойде там близо до края. И да. И хората май ще си върне парите. Мисля. Ох, майко. И ще се върна, когато наближи края. И хора, за сега го водя с една топка. Той има 4, аз имам 3. И вече сме равни. Да, не знам, що обаче се паузирам. Не искам да стане, нали? Да, и ще се върнем, когато наближи повече края. И хора, сега той ме води с една топка. Ще се върне парите този. Не? Не, няма май. Не, сега ще стреля на края. Не. Стига, свършим по времето. Не по времето, а пък времето. Това ще го оставя за накрая. Защото е най-лесното. Там. Сега вече някак да вкарам това и за това ще се наложи това да вкараме. Какво направих аз, бе? Сега дали ще го уча? Не ще го уча, а пък няма да успея да вкарам. Майко! Какво направих аз? Водя го с 2 топки. И той сега ще го водя с една вече. Даже няма да го... Той ще му води с... Не, той не ме успя. Сега трябва... Не се залепвайте, бе. Пах ти най-гадното нещо. Ето тук дали ще успея да я наведат. И не мога по средата да е. Долу е поя. Дайте се средаме, че този да няма. Не, че да няма, пак ще се я вкарам. Ние се преместихме и ще се върнем, когато сме на черната някой от нас двамата. И да, хора, той е на черната, то остана и сега да не я вкара. Да. То остана и да не я вкара. Една игра аз губих, една той. Аз останах сам с една топка. И да, няма да искам втора игра. Аз бях Crazy Camper. И ще се видим следващия клип, дето ще е утре с Jumbo BG. От други ден вече, или утре, или от други ден ще снимам 2 клипа. Това Асен Балпо и Травиадор. И да кажете ни онлайн игри, без Hero Zero, без танки онлайн и без... Как беше? Забравих и Dark Orbit. Да, аз бях Crazy Camper. Ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре и се абонирайте.